Когато ви е необходимо да преместите ключ или контакт на стена от гипс картон, трябва да направите следните неща. Първо, задължително спрете тока! След това с помощта на отверка демонтирате ключа или контакта, задължително изолирайте все пак изводите на кабелите, аз използвах бързи клеми. След това с обикновен винтовертка за този нафесто, развийте внимателно винчетата на конзолата, като внимавате да не ви паднат крачетата отзад зад гипсокартона. Изваждаме кабелите от конзолата и проверяваме дали има достатъчна дължина на проводника, за да сложим конзолата там, където ни е необходимо. С готин нивелир като този на OX си взимаме нивото, за да може да монтираме конзолата на същото ниво. Фестовския винтоверт има сменящи се глави и можем лесно да си сменяме различите на граници, слагаме си боркорон с необходимия размер и дупчиме гипсокартона там, където искаме да ни е новата конзола. Когато разстоянието зад гипсокартона е малко и няма профили, можем да прекараме кабелите с помощта на нашата рулетка OX. Завързваме едното жило за накрайника на рулетката и дърпаме смело безотговорно, защото сме на надница и дори да не се получи от първи път, имаме цял ден да го правим. Прекарваме кабелите в конзолата и я монтираме. В никакъв случай няма да я нивелираме, защото дори да стане криво от самолет няма да си лечи. А па и клиента да я забележи, аз вече съм си взел парите и съм си тръгнал. Не забравяйте, че ви казах, че тока трябва да е спрян, аз лично не го спирам, просто защото тока ме е бил толкова пъти, колкото не ме е била и госпожата в детската градина. Вие обаче задължи. Го спирайте. Сменяме си работните глави на нашия готин фестовски винтоверт и затягаме конзолата за стената. След това стягаме и ключа за конзолата с винтовете му. За нивелацията на самия ключ или контакт в никакъв случай не използваме нивелири. Това го правят само позьорите, истинските майстори нивелират на око. Сглавяме си капачката и бутоните на ключа и сме готови с монтажа му. Отново правим бърза смяна на работните глави на нашия готин фестовски винтоверт и пристъпваме към запушване на отвора. Трябва да го запушваме само ако се падне на някаква стена, където няма пералня, хладилник, печка, фритюрник, трикрирен гардероб или телевизор. Ако извадяме късмет и пред дупката има някакъв такъв предмет, въобще няма да си играеме и да я запушваме. Нека ватата да може хубаво да дише отзад. Най-лесният начин на такива малки дупки е като направим калифорнийска кръпка. При нея не използваме профили, а взимаме парче гипсокартон, на което изрязваме само задната част на картона и оставяме хартията отпред, за да можем да я шпаковаме и да я използваме за лента, която да ни покрие снатката на кръпката. След като си подготвим парчето, обезпрашим отвора, взимаме си готова качествена шпаковка, която я разбъркваме преди това, за да може да е добре хомогенизирана, намазваме нашата кръпка хубаво от всички страни, обмазваме също така хубаво и отвора от вътрешната страна, както и самата стена от горната страна, където ще бъде легнала кръпката. Поставяме внимателно нашето добре обмазано парче и с помощта на шпакла като левел 5 внимателно изкарваме въздуха и излишния материал. Шпаковаме си отгоре и сме готови. Оставяме да изсъхне хубаво до следващия ден и шпаковаме и втора ръка. Следвайте ни за още интересни и полезни видеа за майстори.